Идеята на Търговско-промишлената палата е в Стара Загора да се проведе среща за представяне на съществуващия в България Център за насърчаване на сътрудничеството в областта на селското стопанство между Китай и държавите от Централна и Източна Европа. На 27 март в София ще има национален форум. На този форум имаме предварителната договореност да бъде обявено вече следващия форум в тази мрежа да бъде в Стара Загора и в Стара Загора да направим максимални усилия не да се конкурираме с някого, а да се допълваме. Ние сме убедени, че с нашия капацитет ние първо ще помогнем на всички тези, за които говорихме, заинтересованите страни, да намерят прекия път до Китай. С тази логистика, която помага този център, той помага наистина на фирмите да се подготвят. Сложни са изискванията, търговските изисквания с Китай. Този център има задача да подпомогне, да се участва в различни изложения в Китай, да се участва в тези два шоурума в Китай, които вече са. Какво представляват тези? Вие ги споменахте няколко пъти. В два големи града в Китай има такива шоурумове, в които се излагат. Там те са постоянни, не са в рамките на конкретно изложение, те са постоянни, в които се пращат мостри, заинтересованите фирми се сертифицират, пращат се мостри. Целият този процес се помага логистично от тази мрежа, от този център. Сред основните аргументи на инициаторите е обявяването на Стара Загора за лидер в индустриалното развитие на България за последните 10 години. Регион Стара Загора, освен централното разположение, има много добра инфраструктура и балансирано индустриално развитие, както и голям потенциал за развитие на агросектора.